приятели, аз съм Аси и вие сте на моя канал за четене на таро карти. Аз е тарот канал, който е с варианти. Добре дошли на всички почитатели на моите варианти, на моите четени и въобще на таро картите. Приготвила съм за вас лилавото сърчице, жълтото и зеленото за вашите три варианта на темата "Ще бъдем ли заедно?" Ще бъдем ли заедно? Така че си помислете за човека, представете си го, изгонете си първо негативната енергия, като се настаните удобно, наливайте си питиета, кафета, кой каквото си пие, хапва там, студеничко е навънка. Вече може така в чайчето да подлееме нещо по-така твърдичко и сериозничко за разгрявка и така. Не забравяйте, че това е гледане на YouTube, не е лично гледане. За всяко едно лично гледане в описанието под видеото ще намерите телефон за връзка, WhatsApp и Viber, ако желаете да си запишете на лично гледане, ако желаете да си поръчате видео с ваши въпроси, с гледане за 3, за 6 месеца или за година, както желаете. А сега в първата карта ще изберем енергията на дадения човек. Поради тая причина ви помолих да си помислите за него, да го видим в какви енергии. Може би ще излезе въобще кой е той по принцип в описанието, ще си го познаете ли и след това ще попитаме, разбира се, ще разгледаме въпроса: ще бъдете ли заедно? Значи написала съм "ще бъдете ли заедно", защото някои може да попитат отново ще бъдат ли заедно. Други могат да попитат някога въобще ще бъдат ли заедно. По различен начин. И така. Първи вариант. Хайде да видим човека. Неговата енергия. Човек, който нещо много бързо се случва нещо с него. Бърза за някъде, идеи някакви има. Нещо трябва да успее да направи. Има, казва, ограничения тук се казва. Има ограничения, препятствия някакви. Иначе въобще кой е той? Кой е той? Рицар на любовта, казва. Рицар на любовта. Обича любовта. Кой не я обича, разбира се, но този човек специално като рицар на любовта, не знам защо обаче, или бърза да подаде чашата с любов някъде, а има пречки, препятствия да подаде чашата с любов някъде, или най-вероятно като цяло си е човек, който непрекъснато се влюбва, много бързо се влюбва. Има, може би, висока точка на стихията на водата, на рака, на рибите или на скорпиона, някъде в хороскопа си, защото влюбването му е буквално бързо се насеща на, да кажем, на единия партньор или на едната партньорка и след това бързо се влюбва. Човек, който е в обесено състояние, казват, виси, непрекъснато мисли, премисля, трудно взема решения. В момента се намира просто в зоната си на комфорта, така му изнася, така прави, не иска да се затормозява с излишни проблеми, казва, ако има пречки там, няма да отида там, където има пречки, няма да прави нещо, където има препятствия, ще отида там, където ми е отворена съответно вратата, казва той. Въобще движи се доста инфантилен човек, защото до тук излезна и рицар, и паш на жезлите. Що се касае неговия огън, неговите перспективи, така някак си има перспективи, но казвам пак, в зоната на комфорта. Човек излезна в първи вариант, който не знам защо, обаче като едно дете, дали го харесват, дали е център на внимание, дали го обичат, нещо от този род. И е с труден характер човек. С труден борбен характер, трудно можеш да го склониш на нещо, се противопоставя. Все не е така, както хората, а така, както той казва. Тук се казва. Много често води отшелнически живот, се казва тук. Обича да се затваря понякога в себе си, обича своята света светих някъде, тихите местенца, като че ли. Не обича много да му се нарушава спокойствието като цяло. И вечно, не знам, сърди човек. На този етап ми изглежда сърди човек. В съдбата му предлага, казва, много шансове, много възможности, като че ли, обаче той казва не.
Той казва не, той гледа това, което има в момента около него, ама това, че дали то вече не му подхожда, ама изтекло му е срока на годност там, нали, времето, няма значение. Той човекът си иска това, дето е в момента и почва да мисли сега това и с човек, който се нуждае от духовно ниво. Не му е на ниво духовността, нуждае се от духовност. Даденият човек в първи вариант. Хайде да видим въобще какви са в момента отношенията в първи вариант между вас. Кой е по-най-малко тук ми изглежда? Ето го човека с висока точка на стихията на водата, някъде високо в хороскопа си, независимо слънчев, лунен знак или асцендент на Риби, Рак, на Скорпион. Хайде да го видим обаче. Какви са отношенията според върховните сили? Нито според вас, нито според него. Какви са според върховните сили отношенията на този етап между вас? Ами казва, има една лека кореспонденция върховните сили, има една стабилност, една лека кореспонденция, може би едно бегло такова взаимоотношение като на приятелство, като че ли, обаче не точно приятелство, не знам точно как да го определя. Има някаква комуникация, но се казва много малка. С този човек, нали, по пажа има вероятност или да имате общо дете, или от деца някакси, нещо общо свързано с децата, или от деца се познавате, или имате общо дете. Въобще това е детето на Земята. И детето на Земята говори за една връзка, която има възможност за развитие, казват върховните сили, но тепърва все още някакси не е започнала да се развива. Направени са някакви първи стъпки в тази връзка. Така, доста стабилни стъпки с една симпатия, може би, но на този етап, казва, няма развитие тази връзка. Среща големи трудности, казва тази връзка, но пък трудностите има вероятност да са някак накрая да привършат. По този начин, казва, не се върви по пътя на живота, но пък тази връзка, казва, тези трудности може би привършват, казва, в тази връзка. Би могло да се създаде един комфорт, дори общ покрив на главата, казва, една хармония в тази връзка, казват върховните сили. Добре, а как вижда мъжът отношението с тази жена? Казва, заспали чувства в мен, не да й събужда. Заспал човека тук, как да ви кажа, някак оставил в бъдещето нещата, премисляйки едва ли не в четворката на мечовете, което е почивката на рицаря, ще почина, пък ще видим по-нататък какво ще правим. Между другото, според него също няма такава силна връзка, няма комуникация, може би пак се казва бегла комуникация, почивка. А как вижда жената тези отношения? Тук казва, тя ги вижда като любов без действие. Има, казва, любов, знам, че и той има любов, и аз имам любов, ама от негова страна, що няма действия, няма халхабер, като че ли си няма. Не би трябвало да си има жената халхабер от това нещо, поради простата причина, че ако един мъж наистина изпитва чувства към една жена, той света ще обърне. Километри ще препътува. През реки океани ще премине, обаче ще бъде с тази жена. Щом не е до вас даден човек, значи не ви обича достатъчно, момичета, значи не ви иска достатъчно. И тук той си е дал една почивка. Съответно, върховните сили казват, че има трудности, има препятствия в тази връзка, би могло да се създаде нещо. Но сега какво ще е? Яка милата казва, яка миларе. Така се виждат вашите отношения. Хайде да видим според върховните сили. Също ще попитаме този човек първо, за когото си мислите. Иска ли да бъде с вас заедно? Иска ли да бъдете заедно? Казва много скоро. Иска, казва, постоянно му се иска, много бързо му се иска всичко да се случи съответно, но има препятствия, казва, има спорове, има дори вътрешни спорове, казва, няма да бъде справедливо, нито спрямо нея някакси, нито спрямо мен. Една справедливост, казва тук, тройна конфигурация, казва, няма да е справедливо. Иска ли тук жената да бъдат заедно, казва, би искала да й се даде шанс. Тя иска и стабилност, иска и шанс да й се даде да бъде с този човек,
А какво казват върховните сили въобще? Ще бъдат ли тези двамата заедно? Ще бъдат ли тези двама? Ми казва, той мъжа първо трябва да влезне в кралена. Да дойде от някъде, да пътува от някъде или за някъде, да предприеме някакъв път, някакво действие, да бъде кралят на жезлите, да получи желанието, може би също за страст, като че ли ми се струва така, за действие по краля на жезлите. Защото, казва, са далеко и на разстояние на този етап. Трябва да се съкрати, казва, разстоянието. Но така казват. Трябва да получиш желанието да достигне тази жена, защото все още го няма, казва, това желание, но има едни определени мисли в дадения човек. Та в края на краищата, върховните сили, питаме, да или не? Ще бъдат ли в първи вариант заедно тези хора? Отново казва, да, ще бъдат заедно. При това, знаете ли, може да е в тройна любов, може да е просто в любов, се дават варианти, може да е на някакъв пир, на някакво събиране, на някакъв празник, заедно ще дигат чаши, но ще бъдат заедно при всички положения и въобще в любовта може да също има вероятност. Казвам, ако е в любовта, то има вероятност в любовта да бъдат в тройна конфигурация. Другия вариант в любовта, но въобще отговорът е да, ще бъдат заедно в първи вариант. В каквито и да са формати, ще бъдат заедно. Добре дошли на втори вариант. Хайде да погледнем човека, когото сте си намислили вие. Във втория вариант ще бъдете ли заедно с намисления от вас човек? Кой е той първо? Човек на съдбата или човек, който следва съдбата, или човек, който в момента му се обръща съдбата, нещо се случва съдбовно с него, или човек, който е сърдит на съдбата. Сега да го видим, ще поясним този аркан. Ох и луна. Да, има малко някак си е обиден на съдбата, казва. Може би не е осъществил своята голяма мечта да бъде императора в своята съдба, може би пък и е император, но тук луната по средата е една забуленост, една загадъчност, едно неизвестие в съдбата въобще към императора. Три големи аркана, които показват всъщност за характера на дадения човек, сам определя своята съдба, сам решава, сам отсичаш, сам не знам още какво решава, или има фирма, или има семейство, или ако знаете, че човека няма семейството, той при всички положения може би е разведен, има дете, има семейство някъде настрани. Казва, между другото, за което може и нищо да не знае. В смисъл такъв, не се интересува. Или ако се интересувам, тук има вероятност между тях нещо да има вуал, да има забуленост. Като че ли да, човек в недвижението в момента в съдбата си, в точката на недвижението, не може да вземе безпристрастни решения, задънена улица в живота на човека на този етап, защото той сам решава, защото той сам определя, защото той се надява съдбата е така отгоре да му спусне нещичко, без нищо да направи, без да действа въобще, честно казано, без да действа. Дори ако знаете, че човека си има там някъде жена, деца или дете, има вероятност човека въобще да не действа към тях, даже да не се интересува от детето си. При някой така ще се проиграе, казвам, не при всички. Този човек обича да си пива. Този човек си пива по луната, защото аз попитаха какво е луната забуленото. Казвам много често забулено състояние. Състояние може би на една такава безтегловност, не знам, или надига чашката човека, особено преди лягане, така пива си доста. Или има вероятност, не знам, да пуши трева, нещо. Безтегловно състояние остава, защото има вътрешни спорове, точка на недвижение, казва и вътрешни войни. Добре, хайде да видим всъщност според върховните сили какви са вашите отношения с този човек на този етап. Казва, много рядко може някъде да се напише нещо делово, може би, не знам точно какво, може би обаждане или СМС.
От друга страна, също картата на недвижението, на почивката на рицара казва без комуникация. Може би не сте заблокирали един друг, може би пък сте някой някого е заблокирал, не знам, но като че ли отворено е там, но никой не пише, никой не се обажда, никой не комуникира, казва почивката на рицари създадения човек. Няма движение в отношенията. Ранено сърце, разбито, разочарование, казва, вмешателство на трети лица тук във вашите отношения, казват върховните сили. Въобще, каква е справедливостта, която се извършва в момента? Ми казва, има любов, или може би е имало любов, казва, но тук са доста наранени нещата. Има вероятност човека да изпитва чувства към вас и вие може би към него. Не знам точно как, но тук се казва, че да, има вероятност. Има вероятност да има някакви чувства към вас, дадения човек, но всичко е разрушено. И според него обвинява, между другото, вас като че ли за тая работа. Тук може да имате дете с дадения човек. Така казват върховните сили тук. Лъжа, измама, манипулация. Разочарование от лъжа, измама, манипулация, казва. На този етап, но затворено. В смисъл, отворени сте, СМС-те са ви от всичко, можете да си пишете, може да си говорите, но е почивката на рицаря и разочарованието, да. И някой от вас смята, че така е справедливо. Хайде да видим отношението на дадения човек, специално вашия. Той какво мисли за тази връзка, която имате в момента. Той е на стража на собствената си енергия, като че ли не иска да чува, не иска да вижда за вас нищо, пази се от вас, стои по-настрана от вас. Така вижда той тези отношения, че трябва да стои на страна от вас, казва, защото е обсебен от непрекъснатите спомени от миналото. Има и такъв вариант. По-добре да стоя на страна, така и така съм обсебен от непрекъснати спомени за миналото, какво е било, за онази любов и така нататък. От ваша страна, как виждате вие отношенията с дадения човек? Изключително голяма трудност. Казвате, с този човек трудно се върви през живота. Може би тези трудности е крайно време вече да свършат от една страна, от друга страна, нали си мислите, но труден характер. Даже за някой се питам, защо гледате на този човек, като да че ви да поставите още един, за да са във вариантите 1, 2, 3. При някой даже така се проиграва, честно казвам. Вие в тази игра сте императрицата. Интересно, че той излезна като императорът. Пак казвам, тук има вероятност да сте съпруг и съпруга бивши, или настоящи, или в момента в развод, не знам точно, имате деца съвместни, може би също. Император и императрица, защото той се явява тук като императора. Не е възможност да се осъществи като император, може би с вас, докато вие тук излизате като императрицата, на която е много трудно. С този човек, на която е много трудно. А как виждат върховните сили? Ще бъдете ли заедно? Казва, жената е много студена. Тук вече зависи от жената. Жената, казва, е много студена, отсичаща. Тя трябва да реши правилно, или пък тя трябва да реши правилно да отсече нужно ли е това нещо, или не е нужно всъщност в тези отношения. И в край на краищата, тук има, казва, тройни конфигурации, много вмешателство от трети лица. Също така се казва, тук трябва някакси човек сам да избере. Тук също има вероятност за пътуване някъде отдалеко, ако сте на разстояние. Зависи от работата също, която вършите също така. Дали ще има възможност за тази работа, защото някой си гледа работата. И в края на краищата, според върховните сили, какво казват? Ще бъдат ли тези двамата тук заедно? Не, тук може да има така, пак се казва, обаждания, разговори, такива едни
комуникация, бегла се казва, но бедност в отношенията, бедност в комуникацията, карта петица на пентаклите, която е отговор не. Добре дошли на трети вариант. Хайде да видим човека с какви енергии е дадения човек, когато сте си намислили тук. Ще бъдете ли заедно с този човек, когато сте си намислили? Неговия сигнификатор. Човек раздвоен, не знае по какъв път да тръгне, трябва някъде да върви, трябва да избере нещо в живота си, но не може да направи този избор, защото трябва да направи избор между едно и между друго. Две дини под една мишница, като че ли не може да носи. Човек, който е на кръстопът в живота си. Все още изучава, все още мисли по какъв път да тръгне. Казваме пак по какъв път да тръгне, защото следващата карта е излизане от дадена ситуация, в която не му изнася. Може би отношения, в които също не му изнася и трябва да избере да си тръгне от тези отношения, но като че ли на този етап все още изучава това нещо, все още е в илюзиите и в мечтите. Човек, който може би във връзка, в която е в момента, или въобще това, което се случва в момента с този човек, той е имал някакви илюзии, имал някакви мечти, нещо е избрал за себе си в живота, но то не се случва така, както той си го е избрал по-рано и сега той иска да излезе от тази ситуация. Има избор, има възможност, но като че ли още не се решава даденият човек да излезе от тази ситуация. Още му е тъмно, мътно, не може да вземе решение тук, вижда нечий друг образ. Ако е във връзка човека, знаете, че е в каквато и да било връзка, то той вижда и нечий друг образ в сънищата си, като затвори очи, нали, така, в главата си непрекъснато. И тук, между другото, също избор. Към тази ли кула да тръгне, към другата ли доста му е забулено, доста му е замотано. Това малко ми прилича на първи вариант. Пак има, защото бяха почти същите, като че ли карти горе-долу. Има нужда от духовна подкрепа, от духовно ниво, може би също така, като че ли очаква Бог съдбата да му подскаже какво всъщност и на къде да тръгне и какво да направи. Казва, защото не се чувства силен, честно казано. Не се чувства силен, не се чувства, ето и четвърти голям аркан, погледнете. Така излиза. Четвърти голям аркан. Не се чувства силен в едно висящо положение, не знае на къде да тръгне, не знае какво да направи. В зоната си на комфорта пак се чете, нали? Затова казвам, че веднага усетих, прилича малко на първи вариант, но може пък и някой само трети да си е избрал сега. Но висяща ситуация. Не знае на къде да отиде, не знае какво да направи, не знае какво да възприеме и какво да предприеме. Всъщност по тази карта въобще бих могла да кажа, че е много като пиле в кълчища малко се оплева човека. Иска му се някой да му подаде ръка, иска му се Вселената, иска му се съдбата, Бог да му подаде ръка, за да го отправи по някакъв път, като че ли иска му се да излезне от дадена ситуация, пак казвам, от дадени отношения, може би. Но или там го държиш, сексуалността го държи там, или човека няма достатъчно ресурси, няма достатъчно енергия и сила да се измъкне, няма на какво да се опре, за да се измъкне от тази ситуация, казват тук върховните сили. Такъв един човек дойде в този момент при нас. Още една карта ето. Още не може да вземе решение, неговите идеи са още в началото и тепърва трябва да почне да ги развива, ама нещо не започва. Като че ли, хайде да видим всъщност, ще бъдете ли заедно, според върховните сили въобще какви са отношенията между вас на този етап. Казва неизяснени отношения, които предстоят да се изяснат, може би нещо да се отсече, нещо да се разбере.
Силни отношения, между другото. Съдбовни кармични отношения. Казва кармични отношения, в които отношения жената тук. Между другото, не знам защо обаче да не би някой пък да гледа на своя майка, дъщеря или не знам още какво, нали, ще бъдете ли заедно. Има такъв вариант тук. Или някой си гледа на жена, може би мъже ме гледат също. Но в тази история цялата тук се казва, върховните сили казват, че по съдба тази жена трябва да е жената. Трябва да е съпругата. Трябва да е тази, която да се грижи по принцип. Така казват, но трябва да се изясни, да се определи, да се уточни всъщност, да се отсече с меча, че това е съпругата, че това е жената, че това е женското начало. Кармични отношения се казват според върховните сили тук. Кармични отношения, които търпят и изискват много работа върху тези отношения, като че ли. Също при някой може да се проиграе, че са отношения на работното место, но това са много малко хора. Да видим как вижда мъжът тази ситуация. Всъщност той би ли искал да бъдат заедно? Ами казва, не знае, разсипал е чашките си, казва и не знае как да продължи нататък. Всъщност и се чувства самотен, не знае как би искал, по тези карти би искал, честно казано, защото съжалява, защото тук е този, който съжалява за предишни свои някакви действия. Съответно и тук казва, че или той е самотен, или може би двамата се чувствате самотни един без друг, не знам защо, въпреки че не си го признавате, може би и не го казвате, и не го пред никого дори може би не си го казвате, но в душата си се чувствате самотни един без друг, се казва, всичко си имате, всичко и двамата, той така казва, но би искал, но не знае какво да направи. А жената би ли искала да бъдат заедно? Казва, това е нейната мечта. Това е нейното желание, това е нейната мечта, но на този етап я вижда много далечна и неосъществима. При някои така се проиграва. Хайде всъщност да видим върховните сили в крайна краща какво ще кажат. Ще бъдат ли тези двамата тук в трети вариант заедно? Знаете ли, тук има голяма вероятност в трети вариант да бъдат заедно, защото или ще получат някъде помощ от някого, от Вселената, може би от приятели, от познати, не знам как, но тук при всички положения се дава кралица Пентакли, която пак казах, тя е съпругата, тя е домохазяйката, тя е хранителницата на домашното огнище, жената, която си тежи на местото като камък и съответно се дава четворка жезли, което е радост, отговор да, баланс, хармония, общ покрив над главата, празник също така, което не изключва възможността, също се казва, не изключва възможността също на някой празник да се срещнете, да бъдете заедно, да общувате, да празнувате и там не знам още какво. И магът казва. Така че в трети вариант тук също се казва, че ще бъдете заедно. При това казва, има вероятност в едно ново начало. По някакъв нов начин. Това бяха днес от мен вариантите. Пишете ми на всяка цена. Аз ви желая хубави и прекрасни дни, непрекъснати празници. Сега са толкова много празници. И живейте ги пълноценно.